Като го говориш в момента, аз ти казвам, ти следваш тия раз ми носиш. Сега няма да качваш нищо от това, между другото, не ме интересува. Ай, ранчето може. Не, няма, да, нищо не може. От сега да се знаеш. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Fortnite Криеница. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Тъй като ви обещах да разнообразим, пуснахме и други карти, те обаче се оказаха твърде траш, все пак успяха да се получат забавни моменти, тъй че половината клип е на другите карти, а другата половина е на нашата си основна карта. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ще има да чакам още да... Викторе, you win! Дай, се бъдам. Game over. Айде да суим. Бъгна се мапа. Така, който се, ако не спът майка ти и баща ти да се карат, ще те мют. Абе, какво се карат, бе? Нали ги чувам? Абе, мам, дете, бе! Ама аз това ще го кача, не ме интересува. Не, ние търсим. Не, търсим. Аз котото и монстъра. Да. Ей, там на сцената видях някой! Някой на сцената мърдаше! Аз защо виждам Shadow Fox-а? Защото съм от вашия отбор, но не ми зарежда. Вау! Вижте къде го е телепортирал. Ама хора... Ето го! Убих го! Така. Буквално ще е кръв. Той не ти сваля кръв като стреляш, така че да, само стреляш поне. Добре, аз съм 100% сигурен, че има някакъв мега мола. Тихо малко. Може би само влезе. Нищо не се чу. А в мега мола май не мога влезеш. А, да, са ти брах лайката. Малка чашка, гадна! Има чашки? Да, има. Видях го къде е. Ох. Така, както си може станеш, храстче може станеш, камък, цвете. Монстра, яре да сме танк. Аз не мога, не, няма да съм танк. Ще ме убият веднага. Къде са чашките тук, бе? Не знам. То няма малки предмети, има лама. Аз съм картофки. Ето, ето, намерих чашката. И къде я намерих? В магазина. Ако влезам в кухата... Ох! Чакай, това тука, мале, ще се заклещя. Моля, вляза в задника на ламата. Чакай, лад. Така бъгнат ли съм? Какво става? Добре, не си бъгнат, но аз определено избрах ужасно място. Ох, мале, ти си избрал ужасно, ами аз... Ти 100% си. Добре, един тръгна да търси във водата. В момента съм във въздуха. Аба, аз има ли как да се кача върху колоната? Това би било много яко. Не знам, аз левитирам и това не ми харесва. Така. Бра! Няма да игра на този мап, леп! Това садна. Няма да игра на този мап! Върнете стария. Той някой умря до мен! А, не, джойна. Так си си качил тук, който си между другото. Не, тук. Миналия, който се беше качил там, беше последния, реално и аз го убих. Айде... Замина. Ей го, пича. Брат, няма да играм. Мерси, че... Само аз ли съм останал? Не. Има още един от свените. Чакай. А, така, стреляй. Брат, исках да се направя на фен, бе. Тихо. Видя те, умираш. Или не те видя. Не те видя. А, има някой тук до мен. Кактус! Не, цвете! Цветето под кактус. Ей, сериозно, той е още жив. А мене ме откриха в... Охай, окей. Не мене бе! Не мене бе! Отиди при другия, бей ти го да убие другия. Айде бе, Васе!
Брат, защо не се скри зад цветето? Трябваше да прескочиш цветето. Него и не... Той цветето сега ще умре. Ей го. Това е най-смутания мап. Не може. Добре, дайте да го сменим тоя. Коце. Ще го точно ме заради. Има един единствен мап за всичко. Всички игри има само един единствен хубав мап. Как ще го научиш това? Сега се крия. Пак всички. Омага! Абе, видите. А не, топът играем, топът играем. Ма виж колко двама, трима са такива. Монстра е идвам по себе. Ти знаеш аз... Я, картофчо! Монстър е! Чакай! Спектрейтвам сега. Ей, това ще стана. Не бе, не бе, не бе, не бе. Мога да стана количка! Брат, аз ще стана поток. Ари, аз съм динозавър, бе. Аз съм... Това какво е? Мога да го взема? Я взема ма... Монстър е! Аз съм Букук. И това ще взема. Чакай. Аз съм кутийка до кутийки. По-скоро купче до кутийки. Моля ли се кача върху шкафа? Монстъра ще умреш, като те гледам. Айде! Айде, запуцаха го! Чакай да гледам. Добре, не може ли да... Брат, защо не мога да се кача? Тая игра да си оправя, защото ми писи. Аз, хора, само да ви кажа, че като се живя пак и аз търся. Или пак. Монстър е, монстър е, трябваше да си по-малък пред мен. Няма да търсиш, няма да търсиш просто. Да, да бе, няма да търси, аз ще си сидя тук и ще чакам 2 години. Да. Кво е това? Да бе. Тивам да ви търсиш и ми... Коце, ти къде си? О, не идват към мен. То те видят ли ме? Кво стана бе? Самолет ли минава? Аз му минава. А не с парашут. Абе да чух, приземе ли чуто? Не съм умрял. Коцето умря. Ай, аз се затърся. Нема това, аз не затърся бе. А? Кво стана? Възсима и някоя от тия неща. А, така е тия клонингите, да! Падна ти! Да, Геги, как... Спрете да подскачате! Монстъра като извади тоя кораб и направо ме плаши. Гего, я извади кораба! Кораба искам да видя. Няма да ти вада никакъв кораб. Искам да го видя. Гле, ей го! Така, кое от тия си ти? Като целиш някой с грапалин кука, мърдаш ли го? Не знам, не. Опа! Я следствам тоя трък! Ооо, ега ти глупавото. Следствам... Кой от тия кукуци си ти? Голямата клона! Една от клоните. Брат, сме си тъпиш някакъв кука, бе. Е, Коце, стига да е! А между другото още трима, още двама се крият, не съм единствен. Ма, не, за тях не ме интересува. А, не, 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 интересувате. Умряк. А, то по-отзад е кукла, такова. Всъщност, аз не мога да разбера в момента. Колко време остава? Той на мен е бъгнал 3 часа. А той е монстъра само по тия се катери. Ма да, защо си тука, аз те чувам. Кой ти каза? Нищо не чуваш. А той ти го залепи отзад! Лепи ти го за тебе! Коце. А така, с револвера! Давай! А не ли коцето е? Не знам, да, коцето е. Геги, геги, как се лепят! Тролери! Ама вие сте много слаби! Ма, ти не си нищо от тия неща, какво си? Знаеш ли колко пъти ме настъпихте? Ми да, знам, че ще един от тия вукуци, въпросът е, че нито ни пи***ти да ни хреба. Гледай, бе. Айде ще си играя на топло и студено. Топло, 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 замря, пустъна флай. Студено. Ей, брат, как, чакай малко, как влезе отдолу? Не съм бил отдолу.
Брата, аз няма нищо. Два часа снимаме, вече сигурно не съм направил нищо. То така винаги става. Не при тебе, ти си направил клипа. Не съм. Чакай. Мога ли да бъгна някъде? Поне 5 минути имаш. Аз няма да... Ако следващия рут не се получи направо левка, защото не ми се опитва дори вече. Чакай. Не, това не е достатъчно бъгнато място. А, пусна ли ви? Ох. Направо нещо, което му махне. Окей. Окей. Това не знам какво е, обаче ми харесва. Пак няма никой в тази. Защо никой не се върху? Какво бе? Shadow Fox, що се въртиш? Спри да се въртиш! Чакай, който се може би се тук горе. Така, искате ли да ви дам една подсказка? Да. В къщата съм! Ти може да си бъгнал през покрива и да се считаш, че си в къщата. Не, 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 в къщата съм. Даже има едно момиче при мен. Ела тук, ела. Вече няма. Ааа, да, ябълка май дойде при мен. Някой се след мен директно, търси другите стаи. Чакай, какво си ти бе, някой мърдва тука. Искате ли да ви дам подсказка? Да, дай. Монстър подмина преди малко един. Да, знам, че го подмина, защото е ябълката. Той ще не пъм, нали? Мале! Тази един слиза по стълбите! Слизам на първи етаж! Тя болката бе, брат. Излезе от къщата! Пич, съжалявам! Да, се опитвам да го търся. Кот се махна, мис. Замисил ето тук някъде на пътя. Ох, някой хвърля бомбички. Опа, някой умря. Пъти минава през мене. Аз, Shadow Fox и още един останахме. Добре, ето тука сте! Бум бум бам! Бум бум бам! На минута и 30 се махам от тука. А, единя! Shadow Fox е с друг, вече са двама един до друг. Гледай ги! Гледай ги какви са! А гледа в къде? Не, мале! Ама... Брат, какво сте? А, той единя се разхожда и с картата! Добре, бе! Ама, за мен ли говорите или за куца? Не, за... за нашия. Умря. Кот се глуби. Саш, че видите колко мога спама. Аз смених място. Добре, минута и 30, аз се махам от тука. Така. А. Мале, открих ново брутално място. Открих ново брутално място. Мога да срещу и дам подсказка. На тавана съм. Монстър е на тавана съм! Ето те! Ето го и това здравия! Не! Удри! Удри! Много удри! Не, не ме гоня тя колко човек! Ахаха, Shadow Fox отвън го гони! Тешко! Оле, мале, какво? Монстъра! Много яко се разхожда! Стреляй! Махнете се от дяволото веднага! От какво дяло, бе? Това от дяло, мъж не. Опа, станаха трима, които ме търсят вече. Гей го, къде си качил? Опа! Тики-така! Не! Леле, той е деня! Някой му подсказва! Някой му подсказваше на тоя! Застреляме! Да, уби ме! Обаче Shadow Fox е жив! Изпечелихме! Видях някой! Ябълка, ябълка, ябълка на покрива! Това е монстър 100%! Не. Къде избяга? Сигурно ли си монстър? Аз проверявам вътре.
Оцелех я. Убив. Браво. Той, който ме уби. Защото си мъзлил. Аз не те оцелих. Аз оцелих дървото. Стрелнах просто рандъм, защото помислих, че си дървото. Е, бах ти ли чисто? Е, това е когато нямаш сърце да останеш. Добре, де, къде мога да се завра? То тука няма такива места. Само в къщата се бъгват. Да. Лошо за мен. Той е много лошо и за мен обаче. А, айде, Фокса замина. Аз сигурно ще си мръдкам през цялото време. Тук се пускам и аз така как чуде. Бъгнал се в къщата. Бе, му ти не се чува, бе! Ей, скочи! Аааа, то скочи до мене и ме настъпи, брат! Не! Така ли, бе? Тук ли си? Къде те не настъпал тук? Ей, го и тоя! Да, да, какво стана тук, бе? Не, изглежда добър за тебе. Аре, бе, хора, бе! Убийте го, бе! Абе, вратате ти му откърфувно, брат. Аре, убийте го тук, бе! Много ли ти забавно пара на тебе? Брат, ти ще го губиш ли си? Аз изпотих тази игра! Не, оцелен съм! Време е за смърт. Да! А, Васика, къде си мисля, че бегаш? Васика, къде си мисля, че бегаш? Ако спечелиш, така нямам други. Аре, бе, брат! Къде очите, бе? Ева, бе! На таманас! Къде си? Избягай в къща. Брат! А, брат, не мога! Не мога! Ало, аз се препотих! Ти си кереш? Аре, разкарай се от тука, бе! Так! Още колко пъти мога да се пусне това? Аре, поне дай подсказка на втори ми ще ти даш, бе! Не, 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 не! Аре, бе, това... Има човек в къщата, има човек... Има два човека на бараката! Ааа, ни думай, брат, не виждам. Сляп съм. Трима са... Кой... Аре, бе, брат, това не е чирис. Къде си, коце, коце? Я, отиди на... Отиди отвън на двете коли! Я си ги разбър. Опа, последни 30 секунди! Аре, бе, Чаро, профок, се кажи къде е... Погледни прозореца в къщата. Я си ги работа, тая не е. Е, ти хем искаш да ти казва... То е лепна! Точно! Точно до мен е лепна! Точно до мен! Окей, окей.
10 секунди. Това заслужавам да го спечеля. На 9 кръв съм. 5, 4, 3, 2, 1. Мачкай! Уху! Вау, това накрая беше епично оцеляване. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!